Миналата седмица ви показахме замърсения въздух, който жителите на Софийския квартал Красна поляна са принудени да дишат. И припомниме, че преди десетина дни в определени часове качеството на въздуха беше до 5 пъти по-лошо от допустимите стойности. Затова екипът ни реши да заснеме проверка на столичния инспекторат в района. Какво показва тя? Има ли съставени актове? Установени ли са лица, хора, които горят боклуци с цел отопление или извличане на ценни метали от тях? Алекс Донев разказва. Проверки в проблемните райони на града се извършват ежедневно. От началото на месеца са инспектирани над 250 обекта. Част от тях – квартал Красна поляна. Проверяват се автосервизи, проверяват се пунктове за смяна на гуми, проверяват се и цехове. Само за района от началото на месеца за установени нарушения са съставени 12 акта. Те са за нерегламентирано изгаряне на отпадъци на открито. Предвиждат се и проверки в жилища и частни домове, за да се установи дали се горят отпадъци за отопление, но осъществяването им е по-трудно. Проверките в частни имоти са свързани с осигурен достъп от страна на техните собственици, ползватели или наематели. Инспекторите обхождат предварително подбрани точки, за които имат данни, че се изгарят отпадъци на открито. На първите три няма нарушители. Тук има ли замърсяване в този квартал? Има, как да няма. Тук от гората много там палят гуми, да. Там разни бакъри. Те има много хора, които се отопляват на въглища. А на отпадъци? На отпадъците не. В проверките участват служители на столичен инспекторат, от администрацията на район Красна поляна, както и от жандармерията и от трето районно полицейско управление. Имаме и адреси, които проверяваме по сигнали на граждани. Също така и правим проверки по места, на които сме установявали нерегламентирано горене на отпадъци. Навътре в квартала въздухът добива специфичен мирис. Откъде се появява този мръсен въздух? От запалванията. Какво се гори? Мед и такива боклуци, всякакви неща. За метали? Да. Около вашите къщи, вашите съседи, знаете ли някой, който гори отпадъци? Не, някой по-назад са. По-назад. Да. А вие с какво се отоплявате? С климатици. С климатици. Да. Ето сега, виж, усещаш ли го тук в момента? Да. На какво мириш? На боклуци. Миризмата ни отвежда още по-навътре в махалата. По принцип горят боклуците отзад, ама... Къде отзад? От тук ще минете на там назад. Жителите ни показват сметището и мястото, където се горят боклуци. Но никой не познава лично хората, които го правят. На място не виждаме нито горящи отпадъци, нито тлеещи такива. Днешната проверка не установихме нарушения. Изглежда, понеже времето е... Не е студено, нямаше задимявания. По пътя видяхме хора, които си натрушават, да кажем, стара дограма. Само това само по себе си нарушение ли? Като си помислиме, че може да горят, естествено. Но ние не можем нищо да направим, докато не сме видяли, че хората горят. Да. А трудно ли се влиза да се установят нарушенията вътре? Не? Защото печките са вътре, не отвън. Без решение прокурора просто няма как да влеземе. Да, дори да има полиция, трябва да има разрешение на прокурора. И въпреки, че от инспектората се надяват с налагане на глоби да ограничат изгарянето на отпадъци, в много от случаите ръцете им са вързани от закона. Все пак, по-рано през деня са съставени два акта за нерегламентирано горене на отпадъци на открито. Глобите варират от 2000 до 5000 лева. А живеещи наблизо хора също посочват топлото и ветровито време за липсата на по-сериозни задимявания. По нашата улица Суходолска минават редовно каруци пълни с отпадъци. Те отиват и ги хвърлят и в парка, в тихо време и особено в мъгла. Е нещо страшно. Лъч надежда за по-чист въздух в района е премахването на въпросното незаконно сметище и активното използване на камерите от Центъра за наблюдение към общината от МВР. И докато за първото като че ли липсва волята на институциите, то камерите вече са монтирани. Остава само да бъде осигурен достъп до тях на служителите на полицията. Така органите на реда ще могат да виждат в реално време нарушителите.